Здравейте всички, аз съм Готка 47 от Voodoohead TV и днес ще ви покажа какво представлява Cookie Clicker. Една игра, ако мога така да нарека, която намерих в интернет и тя е, как да кажа, най-близко с нещо, което мога да се до ММО. И защо аз майтап са за ММО-то, но все пак играта е най-гриндерската игра, някак така го кажем. Това е най-гриндерската игра, която може да намерите, защото в нея вие само и единствено гриндите. И сега ще кажете, но какво се прави в нея? Значи, имате тази бисквита. Когато цъкате бисквита, да ви дава бисквити. Нали, просто. Само, че е малко тъпо да вадите бисквити цъкане, така че можете да си купите кликъри. Един кликър, например, струва 15. Ел къде е малкият кликър и той клика сравнително бал. Не имаме още куки, за да купим още един кликър, и още един кликър, и още един кликър, и още един кликър. И всеки кликър, как забелязвате, нали, струва повече и повече и повече и повече. Това струва 30, следващия 35, 40, 46 и както виждате, стават все по-скъпи и все по-скъпи, но пък вадите повече и повече куки. Сега вадим по 20 куки на секунда. 22. 24. Може да купим една бабичка. Нека си купим една бабичка. Ето къде е нашата малка бабичка, която ни прави бисквитки. И вече варим по 34 бисквити. Някога ли вземем още една баба? 43. 53. И вече бисквитите валят от небето. Имайте предвид, че играта няма абсолютно никакво аудио. И музиката, която ви чувате, съм е сложил допълнително, за да не ви изглежда клипа много скучен. Да не звучи скучно, така да го кажем. Нека си купим една ферма. Ето една ферма, където се отглеждат бисквити. Сега някой ще каже, но как печелиш на тази игра, нали? Какво става нататък, нали? Какъв е смисъла? Единственият смисъл е да гриндите кукис. И колкото повече кукис изгриндите, ще може да си купите толкова повече неща да гриндят кукис. И да, затова аз не харесвам някои от сегашните ММО-та, защото поне тези, които аз съм играл преди време. Единствено гриндите, за да станете по-силни, да гриндите по-силни неща, с които да може да гриндите още по-силни неща и така нататък. Което те не съм толкова злак. Но, нека си купим една фабрика за бисквити и вече варим по 280 бисквити на секунда. Нека купим още бабички, защото бабичките изглеждат яко. Купим още кликъри. И вече варим по бая бисквитки. Но за жалост, като цъкаме, варим само по една бисквитка. Така че може да се вземем етия апгрейди на нашите кликъри. Сега варим по 388. Вече варим по 426 след този апгрейд. Вече варим по 501. И отзад, както виждате, валят адски много бисквити. Нека да купим този апгрейд, който какво да на фермите да малко по-кликане. Гранмите са малко, бабичките са малко по-бързи. Нека купим още бабички. Вече бабичките не се струват, бабичките се струват по 2400. Добре, нека купим още кликъри. Купуваме кликъри, купуваме кликъри. В играта от време на време се появяват и златни бисквитки, които може да цъкате. Но имайте предвид, че може да оставите компютъра с, нали, един тап отворен и тази игра да ви гринди страшно бисквити в продължение на часове. Играта е много умна, но все пак адски много хора играят, не знам защо. В много форуми я виждам. Нека купим една мина. О, вече варим по 1500. Нека купим още една мина. И още една мина. И още една мина. И да, какво да е това? Не ме интересува, ще го взема апгрейдите. Като цъкаме, получаваме вече по 4, да. Това е хубаво. Може да сложите аутокликър. Няма как да превъртите тази игра. Тази игра няма край. Единственото, което може да правите, е да купувате още и още и още, още неща. Да дадете много повече кукис. Какво да го има? Шипмент. Нека купим един космически кораб. Който какво прави? Носи свежи бисквитки от бисквитената планета, добре. Вече имам по 4000 бисквити на секунда. Какво става това? Мини, които... да, чисто интересно. Фармят бисквити. Фабриките произвеждат огромни количества бисквити. Grows cookie plants from cookie seeds. Добре, тук се отглеждат бисквити. Нека да отглеждаме малко повече бисквити. Какво е това апгрейд за бабичките? Бабичките са двойно по-бързи. Бляз, вече варим по... О, бабичките станаха фермерки. Вече имаме малки бабички фермички. Фермерки, не фермички. Нека купуваме апгрейд на месо. Защото можем. Ако можем, още шипмент.
Това подобри нещата са към 2000 бисквити на секунда. Се върим по 8 на клик. Този клип няма да е много дълъг. Това е цялата игра. Единствено кликате и купувате неща, и купувате неща, и купувате неща, и кликате повече, вайте повече бисквити, с които да купувате повече неща, неща с които да файдете повече бисквити и така нататък. Играта е много малумна. И единствената причина да ви я показвам е просто защото наскоро я намерих. Преди доста време всъщност бях играл предишната версия. Стана ми интересна идеята за такъв вид игра, тъй като не сещам да съм виждал друга толкова безмислена игричка. Еко помощни шипмент. И да, честно казвам, играта е безмислена, няма абсолютно никакъв геймплей, освен да кликате и да купувате неща. Тъй като съм добър човек, ще изчакам да купя Alchemy Lab. Превръща злато в бисквити, добре. Цак, вече варим по 25 000 на секунда. Така, нека купим още Alchemy Lab и да варим по 40 000 бисквитки на секунда. И какво е това? Бабички са двойни по-бързи. Пляс! Още 2000 бисквити на секунда. Нека купим още бабички. Нищо не може. Кое не е още, което може да стане? Аз не бих казал на моето баба да ми прави бисквитки. А камо ли 45 бабички? Сигурно правят доста бързо бисквити. Така, тук има статистики колко варите. Бабички ми варят 288 бисквити на секунда, тези варят по 150 на секунда, фабриките по 112, тук са 300, тук са 1200. Така че най-добре май да инвестираме в лаборатории и още шипменти, защото пък не стискаме просто на късмет. И това е Cookie Clicker, няма да ви говоря повече за играта, това е цялата игра. Само цъкате като нормални и правите апгрейди и от време на време се появяват златни бисквити, които за жалост не мога да намеря. Апдейт има ли нещо? Меню. Жалко. Иска да намеря поне една златна бисквита, която да цъкна. Това тук е мляко, което след няколко ачивмента ви дава повече и повече и повече бисквити на клик. Сега видим. Колко варим? По 913 на клик, вау. Ако може да апгрейдим бабите? Куда? Бабите. И то апгрейд, и то апгрейд. Цък, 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 вече варим по 1000 на клик. Ако имахме автокликър, всичко ще е наред, но клик. Да, това е играта, продавам се, не мога да продължавам. По-нататък има портали, които варят повече бисквити, Time Machines, които варят, нали, още повече бисквити и Antimatter Condenser, които кондензира вселената на бисквити. Машината на времето всъщност връща бисквити от миналото, преди да бъдат изядени. Ако пея портала, Open the door to the Quickiverse. Plus! И вече варим по... колко са това? 6666 cookies per second. Сега варят по 13332. Да, отказвам се, стига толкова. Играта е много малумна и не знам защо. Много искам да цъкам. Най-вече имаме два реда. Курсори. Това е Cookie Clicker. Ще оставя линк към играта в описанието. Играта е супер тъпа. Повече няма да цъкам. Това е. Това беше всичко от мен и бай-бай.